мен е изключително удоволствие да ви приветствам тази вечер в галерията, където представяме изложбата "Жените и плакатът" на Международното триенале на сценичния плакат в София. Това е една много добра селекция на, смело мога да кажа, най-добрите жени плакатистки в света. Културната история на Димитровград е тясно свързана с театралния плакат, благодарение на финансирането на димитровградски бизнесмен, който е тук и сред нас, Иван Евлогиев. От друга страна, община Димитровград почти редовно, с някои малки прекъсвания, участва в Международното триенале със своя награда. Това наистина е една много специална изложба за Международното триенале на сценичния плакат, защото в него може да бъдат видяни плакати от първото до последното 10-то издание. Привидно механичен е сбора, защото всъщност това са носителките на награди. Но той далеч не е само механичен, защото всеки един от тези плакати стои решение на прочуто международно жури. Така че е много лесно и много радостно да се прави подобна изложба, защото веднъж тя е разказ за 3 десетилетия, които са в историята на триеналето. От друга страна, тя е разказ за историята въобще на съвременния плакат и на графичния дизайн. И наистина виждаме титанични имена, като Росмари Тиси, която е член на Пентаграм, великата Пола Шер, ето там, носители на първите награди, членове на журьори. Пола Шер, този плакат за Елвис е във всички енциклопедии световни и в най-големите музеи за плакат. И не само. До ден днешен млади, интересни автори. Единствената авторка, която тук участва без да е получавала награда, е доайена сред жените. Беше толкова радостна, че я поканих миналата година, през декември месец, Ралица Станоева. За съжаление, тя ни напусна в началото на годината, броени дни преди да открием тази изложба. Тя обикаля на няколко вече места. С огромно удоволствие показваме навсякъде. Една от най-награждаваните жени по света е Агнешка Жемичевска, сето този плакат, който буквално преди дни пак получи награда. Интересно е, че тя е представена с един плакат за българско събитие. И въобще имаме една наистина много интересна, много така богата палитра и е особено вълнуващо да сме в Димитровград, защото наистина сме исторически и емоционално свързани с този град. Точно това си говорихме с Костадин Тонов, за който благодаря, че е тук, че аз помня биеналето на българския плакат от 1982 година, когато съм работила вече. Но си спомням една статия в Култура 1980 година, когато дори и аз съм била гимназистка, за разказ за това, което се случва в Димитровград, което е забележително. Наистина и също така истината е, че ако не беше подкрепата на Иван Евлогиев в 1992 година, то просто щеше да загине. Оттам нататък доверието, бих го нарекла човек, не само двигател, говоря за самишленик, за човек, който дава на увереност и който ни даде самочувствие, че можем да го направим международно, че можем да го разширим. Така че триеналето се разширява, живот и здраве тази година, в края на тази година, във всички изложбени зали на Шипка 6 ще се открие, се завръща триеналето на сценичния плакат на Шипка 6. Темата е "Литературата е сцена". Силно се надявам това да въвлече нови и нови участници. Хубавото е, че за тези 30 години хора, които участваха като студенти, вече са професори и така се върти живота и върви напред. Половината от колекцията, тази, която е с единични плакати и която всъщност по един плакат от всеки автор, остава дарение от триеналето към фонда на галерията, защото това е традиция, която лично ние много настояваме на нея, защото няма друг музей в страната, друга галерия, която да има фонд от плакати и това е безценно. Така че ви благодаря от сърце.